Америка избира кой ще е 46-тият президент на Съединените американски щати. Милиони американци гласуваха за нас днес, а една тъжна и малка група от хора се опитва да ги лиши от правото им на глас, но ние няма да го допуснем. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване по пощата, което ще отнеме време. Шокиращ скок на новите заразени с коронавирус за последното денонощие у нас 4041 позитивни. Почти половината от тях са в София. Остава напрежението между София и Скопие. Според премиера Зоран Заев, позициите се сближават. Според ВМРО обаче няма да има подкрепа за Скопие за Европейския съюз, ако е застрашен българския интерес. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Рязък скок на новите заразени с COVID-19. Само за денонощие бе премината психологическата граница от 4000 души. На практика всеки трети, който се е тествал, е заразен. В големите болници ще бъдат разкрити по 200 легла за пациенти с коронавирус. Обмисля се и обособяването на болници, специализирани само за лечение на COVID-19. Няма да се затваря държавата, категоричен е премиерът Борисов. В началото затваряхме държавата, защото не знаехме какво е. Да, даде ефект. Сега знаеме какво е. Сега знам, че самодисциплината, грижата за другия човек, за себе си, само това ни спасява. По 500 оздравяват. Те трябва да работят. Държавата няма да спира. Психиката на хората трябва да е стабилна. Още по темата COVID след малко в емисията, защото за няколко часа светът отмести поглед от пандемията и се вгледа в Съединените щати. Кой ще е 46-тият президент на Америка? Отговорът може да дойде и след дни. Резултатите към момента са ясни данни от 41 от общо 50 щата. Според тях Джо Байден има 224 гласа в електоралната колегия срещу 213 за Доналд Тръмп. Броенето на гласовете продължава, но президента Доналд Тръмп вече обяви победата си. Той е категоричен, че има изборни измами и ще сезира Върховния съд. Опонентът му Джо Байден запази умерения тон, печели в някои ключови щата. И така, за очакваното и неочакваното в деня след големия избор ще разговаряме с специалните ни пратеници в Съединените щати Цветелина Йорданова и операторът Атанас Атанасов. Здравей, Цвети! Има ли повече яснота или все още се брои усърдно? Добър вечер от Уилмингтън, Делауэр, Поли, на теб и на нашите зрители. Няма яснота, все още се брои усърдно. Америка усъмна без президент. Дори току-що един гражданин, който минаваше покрай нас, ни попита, промениха ли се числата. Това се питат всички. Промениха ли се числата, които и ти преди малко обяви? Числата на този етап не са се променили, но числата и не значат нищо за сега, докато не бъдат преброени и последните бюлетини в няколко ключови щата. Да
обясним още веднъж на нашите зрители защо се стигна до тук. Стигна се до тази патова ситуация, защото резултатите са ясни в много американски щати, но остават няколко, в които гласовете са толкова изравнени, че на практика е непредвидимо кой ще спечели и според щатските закони в тези щати трябва да се броят бюлетините, подадени предварително в следващите дни. Такъв щат е Пенсилвания. Нека да видим обаче как премина изборната нощ тук в Съединените щати в репортажа. С идването на новия ден, името на 46-ти американски президент все още не е ясно. Всички са в напрегнато очакване. Има няколко ключови щата, в които броенето на предварително пуснатите бюлетини продължава. Първи към привържениците си, които се бяха събрали на огромен паркинг в Уилмингтън, се обърна претендентът на демократите Джо Байден. Трябва да бъдем търпеливи до приключване на тежката работа по преброяване на гласовете. Нищо не е приключило до преброяване на всеки глас, на всяка бюлетина. Ние обаче сме доволни, представяме се добре. Не е моя работа нито на Доналд Тръмп да обявява кой е победител на изборите. Това е решение на американския народ. И Доналд Тръмп не изневери на стила си. Пишно, с музика и гости. Той не само се обяви за победител, но и намекна за изборни манипулации. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес. А една тъжна и малка група от хора се опита да ги лиши от правото им на глас, но ние няма да го допуснем. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме. Тръмп не пропусна да предизвика сензация в Твитър. Той написа, че демократите се опитат да му откраднат победата, но той няма да го позволи. Оптимизъм и очакване. Такива бяха настроенията от Тексас до Калифорния. Благодарим на президента Тръмп за това, че с такова огромно желание работи за американците. Наясно съм, че няма да има категоричен резултат веднага. Може би и до края на седмицата. Остава само да се запасим с търпение. Очакванията за протести и сблъсъци не се оправдаха. Американците заявиха готовността си да бъдат търпеливи и да почакат, за да научат кой ще управлява страната през следващите 4 години. Трябва да кажем, че до момента няма никакви данни за изборни измами. Традиционно в Съединените щати изборните измами са свързани с под 1% от бюлетините, което е абсолютно незначително за изхода от резултата. Анализатори, с които разговаряхме тук в Съединените щати, казват, че нито един от двамата кандидати няма основания да обявява победа до момента, в който не бъдат обявени официално резултатите от всички щати. Важна дата по отношение на сроковете е 14 декември. Това е най-крайният срок, до който трябва да има яснота кой е президента на Съединените щати и какви са резултатите всъщност по щати, защото това е деня, в който трябва да гласуват електорите в електоралната колегия и този от двамата претенденти, който спечели 270 от тях, ще влезе в Белия дом за следващите 4 години. Това е от нас, Поли. Цветелина Йорданова и операторът Танас Тасев за хода на изборния и след изборния ден в Съединените щати. Европейският съюз и НАТО за сега се въздържат от коментар за изборите в Америка. Премиерът на Словения Янес Янша беше единственият европейски лидер, който прибързано поздрави Доналд Тръмп заради заявената позиция. Янша си спечели забележки от Брюксел. Еврокомисията обяви, че ще представи официалната си позиция едва след като бъдат преброени всички гласове и бъдат обявени окончателните резултати. Върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел беше единственият високопоставен европредставител, който коментира, че отношенията между Съединените щати и Европейския съюз трябва да продължат да се развиват. Какъвто и да е резултата, Европейския съюз ще се опита да си сътрудничи с Съединените щати, за да развие възможно най-положителните отношения. Проблемите, пред които сме изправени, са огромни. Първият е борбата срещу пандемията. И в Съединените щати, и в Европа срещаме трудности с овладяването на вируса. След това трябва да възстановим икономиката, трябва да се справим и с климатичните промени. Изправени сме пред нови проблеми с сигурността и с връзките с Китай. Всичко това изисква добри отношения с Съединените щати, на общи ценности на дългата ни история на сътрудничество. И това би трябвало да бъде така, без значение кой ще е стопанина в Белия дом.
Продължаваме с новини от България. Всяка голяма болница в страната трябва да разкрие 200 легла за COVID пациенти. Ще бъдат определени и хотели за карантиниране на заразени. Всичко това ще бъде регламентирано в заповед на Здравното министерство, което предстои да бъде издадена. За да не се бави приемат в болница, в столицата ще заработи електронна система, която в реално време ще показва къде има свободни легла. Вчера БНТ излучи репортаж за трудностите, които среща координационния център заради липсата на такава система. Темпът, с който се развива епидемията, принуди властта да премине към следващата стъпка – реорганизация на целия процес по осигуряване на свободни болнични легла, още преди болниците да успеят да изпълнят напълно предишната заповед за разкриване на COVID-зони. Проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. А имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. Така в големите областни болници с над 700 легла, 200 ще бъдат отделени за COVID пациенти. Ще бъдат обособени и зони за карантина на заразени с вируса в определени хотели. Срокът е до края на деня, в който ще бъдат предложени хотели. Имаме готовност вече за София и за София област, като ще бъдат предложени такива места на територията на цялата страна. 6 болници в столицата ще се преструктурират, за да се създадат новите COVID-отделения. Това са окръжна болница София Мед, Токуда, Александровска, Пирогов и ВМА. На хартия и в момента в София не би трябвало да има недостиг на легла. Това потвърди и самият здравен министър. На практика обаче, както ви показахме вчера в новините, приемът става след десетки телефонни разговори на служителите в координационния център. Няма болница, която да откаже, а няма болница всъщност в момента, която да го приеме. Една от причините – информацията за свободните легла идва два пъти дневно по имейла и не се обновява. Веднага, щом дойда на смяна, почвам се обаждам на всяка една от болниците по списъка да проверят дали тези числа, които са дали тук, са истина. Днес стана ясно, че това ще се промени. Тази сутрин при съвещанието при министъра беше поставен остро този въпрос за достоверността на бройките свободни легла в COVID-центъра. В момента в Министерството на здравеопазването съм възложил на госпожа Начева създаването на такава система, която да се вижда в националната система, която е за COVID-19, където се събират данните и се обобщават всеки ден пред вас. Ще бъдат предприети и други мерки. Връзка между COVID-отделенията и линейките чрез радиостанции. Линейките ще бъдат оборудвани и с лаптопи с приложение за свободните легла. Освен това, всяка сутрин здравните инспекции ще получават информация за отказан спешен прием на пациент. Така според Здравното министерство ще се сложи край на лутането между болниците. Ето и как на Стария континент продължават да водят битката с вируса. Някои въвеждат допълнителни мерки, болни от силно засегнати страни се транспортират в други държави. Франция и Испания са с най-много заразени. Италия и Унгария въвеждат вечерен час. Португалия е в частична карантина. По-голямата част от Португалия вече е в частична карантина, по-олекотена от тази през пролета. След тридневната забрана за движение между областите, карантината засяга 70% от 10 милионното население. Училищата и магазините са отворени, но където е възможно се работи от къщи. Унгария въведе извънредно положение и вечерен час заради разпространението на коронавируса, което заплашва да препълни болниците. Трябва да оставим на страна политическия дебат. Имаме нужда от бързи действия и мерки на време. Ако вируса се разпространява бързо, тогава ние трябва да сме бързи. Правителството реши от полунощ да въведем извънредно законодателство и искаме от парламента то да продължи 90 дни. Унгарският външен министър Петер Сиарто е с коронавирус, без да проявява симптоми. Италия забрани от утре вечер излизането от къщи без уважителна причина след 22 часа. Страната е разделена на три зони със съответно повишен, среден и умерен риск. Горните класове преминават на дистанционно обучение. Търговските центрове се затварят в празничните дни и уикендите. Борбата с COVID важно място заема европейската солидарност. От 1 октомври до сега 16 белгийски пациенти са транспортирани за лечение в болници в Германия. Заради критична обстановка пациенти от френския регион Одио-Франс ще бъдат извозени също към болници в Германия или в други части на Франция, не до там засегнати от заразата.
Липса на кворум провали работата на Народното събрание днес. След два опита за регистрация, управляващата коалиция не успя да събере необходимите минимум 121 гласа за началото на заседанието. ГЕРБ и Обединените патриоти обвиниха БСП и ДПС в безотговорност, а от левицата обявиха, че ще продължат да не се регистрират в залата. Повече в репортажа на Деси Маркова. След като два месеца кворумът се осигурява от управляващата коалиция и Воля, откакто БСП и ДПС не се регистрират, днес пандемията застраши и кворума. Трима депутати от патриотите са положителни за COVID-19, а двама от ГЕРБ са под карантина. Колеги от БСП, не надничайте пред вратата. Когато имаме кворум, ще ви се обадим, за да влезете в залата. Аз мисля, че работата на днешния парламент е въпрос на отговорност, не на политически страсти. От ГЕРБ и Обединени патриоти атакуваха опозицията с обвинения, че са безотговорни, като не се регистрират в дни, когато започва разглеждането на бюджета на държавата. И в днешния ден, когато даже лидерът на опозицията е в болница, като всички други български граждани, които се намират на болнично лечение, ние разчитахме на повече отговорност и солидарност. Защото именно това означава политическо поведение с дългосрочна визия, а не само търсене на евтини дивиденти. Според Обединени патриоти, днешният ден е ден на поврат и водораздел, а БСП и ДПС са показали лицето си. Те сега ликуват. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. Но мисля, че днешният ден ще помогне да прогледнат и слепите избиратели. Според БСП, днешната ситуация показва, че парламентът е изчерпан. Не разбираме тона, който се държи към нас и обвиненията, тъй като нашата позиция за неучастие в регистрацията не е нова. Ние сме последователни. Това е принципна позиция, която нямаме намерение да променим. Напусналите групата на БСП 8 депутати, които също не се регистрират в зала от септември, ще решат как да действат занапред и ще обявят намерението си утре. От ДПС не коментираха проваленото заседание. Парламентът ще обсъди вариант административните ръководители на съдилищата да преценяват как да продължи работата по време на COVID-кризата. Това обяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова. На този фон на адвокати от няколко града излязоха на протест с искане съдилищата да не излизат във ваканция до края на годината. Вчера съдийската колегия на Висшия съдебен съвет е разгледала искането на парламента за предварително становище по въпроса. Адвокати от Бургас излязоха на протест пред съдебната палата. Без защитата на третата власт, каквато е съда, всички сме оставаме незащитени за един период от време, който към настоящия момент е обявен като двумесечен, но в последствие не е ясно дали няма да бъде удължен. Колегите им от Пловдив предупредиха, че ако има решение за съдебна ваканция, ще го атакуват по съдебен ред. Адвокати от Варна призоваха да се търсят варианти за електронно разглеждане на дела. И въвеждане най-после на една такава единна електронна система, която да бъде в помощ както на съдиите, така и на адвокатите. Висшият адвокатски съвет с 14 срещу 1 гласа се обяви против съдебната ваканция. Съдебна ваканция е абсолютно недопустима като вариант за изход от COVID-кризата. Първо, защото не знаем колко време ще продължи тази криза. А второ, защото никога съдебната власт няма как да абдикира от отговорността си спрямо гражданите и спрямо бизнеса. Тя е част от държавната власт, а държавната власт никога не е във ваканция. От ГЕРБ заявиха, че в парламента ще бъдат обсъдени и други варианти. Предложено е за сега да се даде възможност на административните ръководители да преценят според конкретната епидемична ситуация. Висшият адвокатски съвет предлага, където има възможност, заседанията да са закрити. Там, където може да не се провеждат открити заседания, където не се събират гласни доказателства, няма вещи лица, няма пречка, заседанията да са закрити. От Висшия съдебен съвет обясниха пред БНТ, че няма окончателно решение на съдийската колегия какви противоепидемични мерки ще бъдат взети. На следващото заседание на 10 октомври се очаква да бъдат актуализирани правилата и мерките за работа на съдилищата в условията на пандемия. Двустранният договор за приятелство и добросъседство не се спазва от Република Северна Македония, смятат от ВМРО. Те се надяват Балканската стена да бъде разрушена, но не с цената на компромиси. Според тях, един от показателните примери е отказът от строителството на коридор номер 8 и пречките пред българския бизнес. Саботиране е работа на Двустранната историческа комисия.
ограничаване правото на българите, включително и на български граждани, с редовни паспорти в Република Северна Македония, продължаващата манипулация с историята в учебниците, яростната антибългарска пропаганда в медиите, са само част от политиката на управляващите Каравардар, която няма нищо общо с принципите на Европейския съюз. Междувременно премиерът Зоран Заев даде сигнал, че Скопие и София сближават позициите си за термина македонски език. В интервю за местна телевизия Заев посочва, че е оптимист. За нас македонският език е в съответствие с конституцията ни, а българският език е в съответствие с тяхната конституция, казва Заев. Той подчертава, че Европейският съюз признава македонски език, тъй като вече е включен в преводите на срещите, провеждани в евроинституции. За сближаване на позициите по езиковия спор спомена по-рано и външният министър Екатерина Захариева след разговори в Берлин с колегите си Османи и Димитров. Интервюто си Заев даде ден преди разговор с германския канцлер Ангела Меркел и в момент, когато посланиците на държавите членки в Европейския съюз отново обсъждат преговорната рамка. И още президентът Румен Радев и Стево Пендаровски проведоха телефонен разговор. Бяха обсъдени позициите по отношение на условията за започване на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Държавните глави обсъдиха перспективите за осъществяване на посещение на президента Пендаровски в България при подходяща възможност. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с нападателя от Виена. Арестуваните са на 18 и 24 години и са швейцарски граждани. При полицейските операции в Австрия вече има задържани 14 души. Продължава да се изясняват мотивите и да се проверяват хора от обкръжението на ликвидирания атентатор от Република Северна Македония. За 20-годишния, които им разказват дядо му от село Челопек в община Тетово. Челопек намира се недалеч от Тетово, малко планинско село с албанско население. Родителите на Койтим напуснали Челопек през 2000-та година. Преместили се в Австрия, малко преди той да се роди. Койтим убит ли е? Убиха ли Койтим? За дядото на нападателя новините от Виена трудно могат да бъдат приети. Койтим е роден в Австрия. Живееше сам. Във Виена ходеше в апартамента на родителите си, но имаше собствен. Никой не знае какво е правил в този апартамент. Койтим ходил всяка година в Челопек при роднините си. Да, идваше тук всяка година със семейството си. В Челопек родът Фейзулай е уважаван. Не познавам Койтим, но познавам родителите му и рода му много добре. Никой в този род никога не е извършвал престъпление. Следствието вече установи, че преди малко повече от година Койтим бил арестуван при опит да се присъедини към ислямска държава в Сирия. Да, преди 2 години той беше арестуван, но не за 3 месеца, а за 18. Изкара и 4 в Турция. Хванаха го в Турция, лежа там 4 месеца, но после го върнаха в Австрия. На втория ден след атаката районът на Шведенплац в центъра на Виена е опустял и притихнал. Недопитите чаши в ресторантите напомнят за зловещия момент на атаката. Така завършва всъщност и нашата новинарска емисия. Още новини очаквайте в 20 часа. Проверена информация, разбира се, на сайта ни bnt.news.bg. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!